Целите ми са да подобря стила си на игра и да усъвършенствам повече техники, с които да развия и самия себе си. Не мисля, че разделението пречи, тъй като всяка една от тези федерации тръгва по своя собствен път и вече почват да се променят правилници, някои търсят работа с оръжие, което дава възможност всеки да развива и да върви по своя собствен път, което мисля, че е много добре. Докато ако бяха всички под една обща шапка, както се изразихте, мисля, че това ще е доста по-трудно. Специално за Шин Кьокушин, европейската организация е една от най-силните и основните фаворити за световното първенство са именно оттам. Така че мисля, че е на прав път.